Добре дошли в нашата пеперудена приказка. Дори да искам да опровергая благовестта, не мога. Тук наистина е невероятно, защото се намираме сред една от най-редките гледки на света. Популацията на повече от 350 вида пеперуди. Община Ивайловград е определена като една от най-богатите области по отношение на животинското разнообразие. Тук са установени 350 вида пеперуди. По видово богатство на пеперуди районът се нарежда на едно от първите места в България. Сигурна съм, че не сте очаквали колко интересна е информацията за тези красиви същества. Затова ще е полезно да научим нещо ново за тях. Настоящата фауна на дневни пеперуди на България се е формирала вследствие на съчетанието на разнообразни климатични условия, релеф, геоложки строеж и растителност, както и на наличието на рефугиуми от ледниковата епоха, в които са се съхранили реликтни видове или са се обособили ендемични видове. Тази наша фауна е най-богатата от всички европейски страни извън средиземноморската зона. По-настоящем за страната ни са достоверно отбелязани 214 вида. Екотуризмът в България става все по-популярен и броят на туристите, посетили през последните 10 години източните родопи за наблюдение на птици или пеперуди и растения, е нараснал неимоверно. Не можем да ви опишем с думи какво е преживяването и ви гарантираме, че си заслужава да дойдете и лично да се докоснете до магията на това място. Заповядайте, има още много какво да откриете тук.